И така, твой ден продължава. Разбирам, че са говорили част от политическите лидери. Бойко Борисов, Делян Пеевски, Даниел Лорер от Продължаваме промяната, но след малко ще ви ги излучим, за да може всички на куп така да ги пуснем в нашия ефир и да се запознаете с техните изявления, уважаеми зрители, както и нашите гости, политическите наблюдатели, професор Росен Стоянов и доцент Стойчо Стойчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Какво се случва, господа? Изненадани ли сте от този развой на събитията? Имаме вече чисто юридически казуси, много любопитни, конституционни. Вот на недоверие към служебен кабинет, пък рокади едновременно с това и в Министерския съвет, които всъщност провокират тази позиция и употребата на този инструмент от страна на опозицията да инициират вот на недоверие. Но къде сме тръгнали? Какво ще се случва до края на предизборната кампания? Според мен сме свидетели на някакъв политически нонсенс и театър на абсурда. Дори онези класици, които създадоха тези жанрове, да се бяха събрали, трудно биха могли да измислят подобен развой на нещата. Влизаме от казуистика в казуистика, от неразрешими към още по-неразрешими конституционно и политически ситуации, поради причина, може би, незнание, неумение, неграмотност чисто правна. Вариант едно. Вариант две. Продължаване на политическото надцакване и политиканстването. Всичко това обаче неминуемо води, несъмнено води след себе си до все по-категорично решение от страна на така или иначе демотивираните, гравитиращи, несигурни дали да участват в политическия избирателен, най-вече процес граждани, да намерят допълнителни аргументи за това, че точно тези и точно днес не заслужават да бъдат подкрепени. И очакването на алтернатива в един момент ще се превърне в търсене на алтернатива, според мен. Доцент Стойчев? Аз се надявах с края на предишния кабинет, назначаването на служебен кабинет, някакси да престават панаирите, но те очевидно не само, че няма да престават, но ще придобиват все по- така в шарени окраски. Резултатът чисто като ефект, а може би и симптоматичен е, че деинституционализацията на партийната система всъщност доведе до деинституционализация въобще на останалите институции в български конституционен модел. Трудно вече може да кажем кой каква отговорност носи. Самите конституционалисти се объркаха. Да не говорим за това, че в такава ситуация трудно въобще някой да очертае някаква посока на развитие. Като няма посока на развитие, господавателите трудно могат да се ориентират кого да подкрепят. Как да подкрепиш някого, чиято посока ти не можеш да определиш? Това означава да дадеш празен чек, както се казва, на някой да те води на немай къде си. Разбира се, това може да бъде чисто целенасочено, защото когато няма посока, хората гласуват на базата на някакви идентификации, чисто емоционални. Харесвам си този, мразя другия и това ме мотивира. Но подобен тип мотивации за подкрепа политическа обикновено не водят до никъде, защото, пак казвам, без да имаме посока, няма как да очакваме след това и да има някакъв контрол публичен, дали се спазва тази посока или не се спазва. В резултат на това, вместо да имаме една институционализирана партийна система и работеща, функционираща държава, ние имаме някакъв трибализъм в публичните отношения. Някакви племена, агитки, които се замерят с дребнави компромати и гледат как да се допълнително компрометират пред очите на хората. Кой ще бъде печеливши на финал или печеливш няма да има, или ще се появи трети, който ще обере негативния вод? Ми обикновено така става. Обикновено някой трети обира положителната страна, ако трябва на цялата, да се каже, ако трябва на цялата ситуация. Въпросът е, че ние първо не виждаме кой е този трети. Макар че много заявки има, най-различни и се самозаявяват, други ги заявяват. Нали, да кажем, Костадин се самозаявява като алтернатива. Президента Радев го заявява. Той не се самозаявява, но него го нарочват винаги като алтернатива на сегашната ситуация. Не знам дали ще се развие в някаква така посока. Възможно е напълно изненадващ развой да имат нещата, тъй като в такава мътна вода всякакви неща може да хванем в гьола.
Има един момент на пречупване на лимита на търпимост. И то не толкова от избирателите, защото нека сложим ръка на сърцето, спокойно можем да определим последните 20 години като постоянно прогресиране в позитивна посок. Исторически. Ние ги минахме трудно, но от днешна дата, гледайки назад, все по-добре се живее в България. Повишават се доходите, възможността да се пътува, младите хора са все по-модерни и с онова свободно, характерно за либералната демокрация, мислене и нагласи. Става дума за търпимостта у нези, които имат потенциала да разгърнат политическа перспектива. А вече напрежението до такава степен се изостря, че някой може да си изпусне нервите и да направи чудото невиждано, да излезе от комфорта на поста, който взема към даден момент, към днешния момент, и с мисленето или мисълта, че е бил подкрепен от милиони на последните и то изцяло мажоритарни избори, но по конституция, вижте парадокса, няма почти никакви правомощия реални, визирам президента, преди края на мандата да се включи в тази битка. Това не е провокация, не е импровизация, просто един от многото варианти, които са все по-възможни в тази абсурдна ситуация. Той не отпадна ли обаче или гледате по-скоро не сега за изборите 2 в 1 юни, а в старта на спиралата от избори, например, на есен още? Не е невъзможно да сме свидетели на такава. И ще ви кажа най-малкото защо. Ако по една или друга причина служебният министър-председател Главчев откаже някакъв вид компромис или президента откаже да подпише указа за тези промени, би трябвало, следвало логично самия Главчев да подаде оставка на служебното правителство. Това означава обаче нов служебен кабинет. Да, разбира се. Нов служебен кабинет, но по новите правила на Конституцията. До момента, в който Конституционният съд отсече и оттам нататък е валидно неговото решение, президентът отново ще е принуден да борави с онези персони, които са описани в промените. Отново с ограничения, вързани ръце. Така че не е невъзможно да дойдем до момента не на кипене, а до момента на невъзможност да действаш. И тогава в ограниченията на правомощията си и в тези промени, не сертифицирани за сега от конституционните съдии, да решиш да направиш нещо по-кардинално. Защото е необходимо и защото историята, като че ли, като оправдание, казвам аргумент, го изисква от теб. Доцент Стойчев. Ами в Хърватия вече даде пример за това как президента може да се включи активно в предизборна кампания за парламентарни избори и да претендира да бъде алтернатива на някакво статукво. Ние към момента статуквото, както се казва, го опраскахме. Минаха 3 години, в които вече не виждам кой точно е статукво и кой е новото, тъй като всичките се умешиха в една амалгама, в която станаха неразличими почти един от други. Във всяко едно отношение, и в морално, и в експертно, и в управленско. Единствено, може би, етикетите останаха различни и така, който се идентифицира с етикета. Заради това, може би, наблюдаваме и в последно време политиците всички тръгнаха с едни тук значки си слагат на реверите, да бъде ясно кой от кои е, защото ако не си закачиш значка, няма как да те познаят от кои си точно. Така че има балкански и то европейско-балкански пример за това как президента може да бъде активен участник в едни парламентарни избори. Ще видим сега в следващите няколко дни в Хърватия как това ще се развие, дали ще има такъв успех. Може да се ползва като някакъв вид стимул за българския президент да мисли в подобна посока, надали ще се случи на тези конкретни. У нас си имаме примери с президентски партии, които имали не са особено така, успешни. Въпросът е дали действаш президент излиза, нали, докато предсрочно прекратява мандата. В неговия случай, в хърватския случай, той дори не излезе предсрочно, ми някак си участва така амбивалентно и на двете места. Но при нас по-скоро, ако трябва нещо да очакваме за тези избори сега, юни месец, практиката е някаква партия носител да има на президентската платформа, както стана с Продължаваме промяната преди. Въпрос е нещо ново, изначално ново, или ще бъде нещо готово не до толкова познато, например? Трудно би могло да се формира нещо ново в смисъла да се появят нови хора.
Просто причина, че изключително малко времето, в което те трябва да популяризират най-малко персоните си, за да бъдат лесно широко разпознаваеми, т.е. да станат публични фигури, защото онова, което познаваме, е нещо, към което може да имаме в някакъв смисъл на думата доверие. Непознатото ни отстраняваме, плаши. Най-малкото. Да не говорим, че в последствие, след като станеш популярен или малко известен поне, разпознаваем, ти трябва да дефинираш и политическите си идеи и затова също е необходимо време. Дали си десен, ляв, някакъв вид парлитър или модерния преразказ на тези по-консервативни определения, кой къде се намира в пространството. Тъй, че изправени са пред липсата на време, как беше в шахмата, в цайтнот са поставени, в нямане на време. И то не поради нежеланието на избирателите, простести по улиците няма, а поради това, което сами си сътвориха. Политическият елит или така наречения естаблишмент направи това, което наблюдаваме и живяваме днес. И в подкрепа на думите на колегата, нека да кажа, че онези парламентарни републики, които имат и президент, който пряко се избира обаче, са в особената ситуация, за разлика от Германия, където също има президент, но той бива избиран от събранието, са в особената ситуация на моменти да стават любимците на народа. Давам ви за пример Грузия. Президента на Грузия е този, който застава срещу последния приет закон, поради който грузинците са отново по улиците, а именно за чуждите агенти. Той се провижда като някаква надежда, защото се и самообявява за европейски настроен. Искам ми се да задълбаем в акцента на евентуалната спирала от избори. Възможно ли е такава? И този лимит на търпимост, понеже си записах по-рано думите на професор Стоянов и се хващам за тях, какъв ще бъде отзвука от този лимит на търпимост, ако влезем в една спирала от избори? И разбира се, кажете дали е възможно. За мен спиралата от избори е по-благоприятният вариант от продължаването на панаирите. Тоест след една след друга просто там, където ние не очакваме, изкарват някакви нови и нови номера. Буквално за 3 дни през тази седмица ние видяхме невиждани неща. Да се предлагат, още няма една седмица изкарал кабинета, да се предлагат два министри за смяна, първо. Второ, някакви хора да организират вод на недоверие на кабинет, който не са излъчили. Това е основен принцип. Можеш да отстраниш някого от длъжност, ако ти си го сложил там. Ако не си го сложил там, какво ще отстраняваш? Аргумента на БСП знаете ли какъв е? Че всъщност те са положили там в Народното събрание. Няма значение къде са предложили клетва. Те са предложили клетва там, защото президентът е издал указ. Ако не беше президентът издал указ, можеше да заведеме и чубаните от село да положат клетва в Народното събрание. И госпожа Нинова щеше да ги изгледа там и да ги изслуша, защото Народното събрание просто присъстваше там да гледа и да слуша. Той тази клетва, както се казва, нямаха депутатите, особено пък от отделните фракции, особена роля. Така че това са, пак казвам, панаири на панаирите, които са далеч по-изнервящи и по-демотивиращи, ако щете, радикализиращи, отколкото нещо, което вече сме видяли в една година, 21-а година, видяхме три поредни парламентарни вота. Така че всяко ново нещо е по-радикализиращо от нещо, което сме опитвали. Бюджета трябва да бъде преразгледан в един хубав момент на настоящата година и да се отбележат едни стотина милиона в него на всеки 6 месеца евентуално, които направо да служат. Да се планират, казвате. И да, разбира се, защото това си е разходи. Те са буквални, така, да. Те са необходими. Демокрацията е скъпо нещо. Казвам го съвсем сериозно. И отиването на избори не е хвърляне на държавата в хаос. Нека да сме наясно и с това. Невъзможността или по-скоро неспособността на настоящите политически партии и техните лидери да намерят този компромис или златно сечение, което да установи перспективност и устойчивост на едно редовно правителство с всичките компромиси. И то, разбира се, коалиционно, ще доведе до необходимостта от провеждане на избори или, не дай си Боже, конституционна криза. И тук идва големия спор. Дали политиците решават всичко или има една граница, откъдето
по-горна някакъв вид, условно да я наречем инстанция, в нашия случай Конституционни съд, може да разпореди кое е редно, кое не е, кое е допустимо и кое не. Добре, искам едни графики да коментираме, имаме още известно време за разговора. Свързани са конкретно с евроизборите, фокусирахме се на вътрешно-политическата обстановка, но доколко всъщност се вълнуваме ние и каква ще е избирателната активност за евроизборите? Имате ли интерес и намерение да гласувате на евроизборите? Данните са на Евробарометър. Българите казват 40% да, европейците 60% да. Какво означават тези числа за вас? Какъв извод правите, доцент Стойчев, гледайки графиката? Ами сега винаги казваме, че поне в политологията, че европейските избори са някаква функция на националните избори. Когато имаме две в едно, е ясно, че националната тематика ще води много повече пред европейската. Освен това е важно дори да не са две в едно, в какво положение спрямо национални избори се падат европейските. Ако са близко преди европейските, един стимул. Ако са след европейските, ако са след националните европейските, е съвсем друг. Така че съвпадането в момента означава, че много повече националните тематики ще бъдат водещи. Ако да кажем, имахме две години без национални избори и идват европейските, те щяха да бъдат много популяризиращи, но отново не заради чисто европейските теми, а колкото като канал за израз на някакъв вид емоция, натрупана през две години, в които няма избори. Тогава обикновено избирателите отиват и гласуват отново с националните теми като съображение, но на европейски избори. Така че в този конкретен случай смятам, че съвпадението на двата вота води до голяма степен до изоставането на европейските теми зад национални. Професор, именно това и рационализиране на избирателния вот, залагането на емоцията, на крайното противопоставяне, ще направи в допълнение на думите, ако позволи колегата, невъзможно да се проведе онзи задължителен сериозен разговор за Европа и какви са ползите от Европа за България. Това ще донесе отново възможност за наливане на вода в мелницата на тези, които отричат директно Европа, които се опитват да маргинализират по някакъв начин ценностите, които се промотират от общото европейско семейство, и покачването на резултата на тези точно отричащи, разбира се, концентрирани най-вече в националния вот, ще има още едни аргументи. Още една тема, която те ще могат да подхванат много дейно и да се възползват, да се качат на тази вълна. Точно за ползите и за тази вълна, за която говорите, професор Стоянов. Колеги, моля ви, дайте пак графиката на цял екран, за да е ясно и видимо. Как оценявате членството на България в Европейския съюз? Синичкото е носи ползи, червеното не носи ползи. Имаме 32% червено, свети в червено. Много ли са тези проценти, за да си представим какви политически дивиденти, какъв брой избиратели, без да правим точни сметки, не можем да го направим и да искаме. Не сме и социолози, изборите не са и минали. Биха натрупали обаче именно тези формации, които отправят сериозни критики, и цялата им политическа риторика по време на предизборната кампания ще бъде в тази посока. Европа трябва да се промени, трябва да изберете хората, които ние ви предлагаме, защото те ще променят начина, по който България ще бъде представена на европейската политическа сцена. Много ли са тези 32%? Има разлика сега. Тук и там са доста нюансите в нея. Едно е, че те първо не са един монолитен блок. Ще да кажем, че имат един изразител, нали, са обединени около нещо. Второ, това, че казваш, че Европейския съюз, членството в Европейския съюз не носи ползи на България, не означава, че ти имаш нещо друго на ум като алтернатива. Да. Това не означава директно, че тези хора казват, трябва да излезем от Европейския съюз, защото той не ни носи ползи. Възможно е да стоим някъде без да ни носи това ползи, просто защото ако не сме там, ще търпим вреди или пък нищо по-хубаво няма да ни се случи от това. Така че инструментализацията на подобен тип нагласи от гледна точка на политическите партии
е доста проблематична, особено ако искаме да пренасеме директно като резултат. Ако някой сега си мисли, ето тук 32% от цялото отива население директно, еди, къде отива си? Директно в мелницата партия, на някоя партия, няма шанс. Спърнеш с бърк. Възможно е част от тези хора действително да допринесат електорално за някои от опциите, евроскептичните, така общо взето наречени, но трудно бихме могли да ги видим в някаква монолитно цяло да действат по един начин, често политически. Mm-hmm. Финалните ви думи по този въпрос? Остава да се радваме за това по-най-малко усилие, което се умя да направи разумното мнозинство, независимо от преконфигурацията, да не позволява провеждане на референдуми по теми, които биха наистина отклонили България от един път, който поехме преди повече от 34 години. Благодаря ви, господа, за този наистина интересен за мен. Надявам се за нашите зрители анализ. Сега, уважаеми зрители, слагаме финал на днешното издание на Твоя ден. Утре обаче ви очакваме отново точно в 9. Хубав и спокоен ден, денят ви!